Здравейте! Вие отново сте с Вечната музика. Аз съм Марио Николов. Гостите в това предаване са хора, които търсят. Но по-важното е, че намират най-добрия начин за изява на своите творчески вдъхновения. Ето кои са те. Сава Димитров, новият ректор на Музикалната академия. Александър Текелиев, директорът на операта в Бургас, за вдъхновението да търсиш нови пътища. Михаил Йосифов и Васил Каркеланов и техните приказки за джаза. Здравейте, господин Димитров. Радвам се, че сте наш гост. Радвам се и аз. Благодаря за поканата. Вие сте новоизбрания ректор на най-старото висше музикално учебно заведение в България. Да, така е. Тази година стават 100 години от датата, в която то е било създадено. Как се чувствате на този пост? Ами, добре, ако мога така да кажа. Въпросът не е как се чувствам аз, въпросът е как се чувстват колегите, които работят с мене. Как се чувстват те? И се надявам в този смисъл, че подхода и начинът, с който въвеждаме като начин на работа в академията, той, разбира се, не може да бъде напълно нов, но смятам, че така доста положителен и се надявам колегите да са доволни от отношението и начина, по който работим в момента. Като всеки новоизбран ректор, вие вероятно имате визия за управлението и развитието на Музикалната академия. С какво ще се запомни вашия мандат според вас? Ами, да ви кажа честно, предпочитам този въпрос да ми зададете тогава, когато изтича мандата, за да мога наистина да откроя няколкото важни неща, които съм заложил в момента в програмата, с която съм се кандидатирал за ректор, който желая да се запознае с намерението ми за развитието на академията, може да се информира по всяко време, както аз, разбира се, ще информирам колегията и надявам се обществото с постиженията, които имаме, които е имала академията, които се надявам да имате първа. Все пак, какви акценти бихте откроили? Ами, времето, в което живееме, със сигурност ни принуждава да смениме мирогледа си. Казвам да сменим мирогледа си не заради ценностите, а заради начина, по който ще провеждаме обучението. И смятам, че една от много актуалните теми, за които ще се говори и тепърва за напреда в рамките на висшето образование, е пандемията и онлайн начина на преподаване. Онлайн или в електронна среда. И смятам, че това ще бъде едно голямо предизвикателство. То е предизвикателство и в момента пред, смятам, всички висши училища, за това да пренастроиме, ако мога да я нарека, конвенционалния начин на преподаване с тези нови методи. Доста спорове вече има между колегите. Дали музикалните специалности, конкретно, биха могли да се преподават онлайн и доколко това е, как да кажа, доколко това е естествена среда за такъв тип работа, тъй като все пак един инструмент, да речем, една цигулка, нали, винаги е възможност звука да изкриви през преминаване през някакво електронно устройство или други такива проблеми да има. Съвместимо ли е това? Би ли могло да се случва това нещо според вас? Ами, вие работите в институция, която точно това прави. Записва звук, реализира изкуството в електронна среда. Специално това студио. Правите, да. Специално разбира студио се. За това. Съвременната техника предполага вече подобни приеми. Немалка част от нашите студенти научават за световните изпълнители, за световните музиканти, за хората на изкуството посредством възможността да влезнат в един канал, в който те да видят съответното постижение. Това също е електронна среда. Те пак се информират, те пак получават знания. Да, знанието, тогава, когато трябва да предадеш и когато трябва да образоваш реално, когато да поставиш жалоните, основите на един съзнателен образователен процес, казвам съзнателен, защото ние несъзнателно може да се образоваме самостоятелно. Тогава, когато обаче той е организиран в учебна среда, той, разбира се, е последователен и, разбира се, много по-пълноценен. В този смисъл,
за да се върна на въпроса ви, ще кажа така. Да, не е 100% пълноценно, но условията го изискват. Надявам се да влезем в онази нормалност, която имахме преди пандемията и съответно да намерим и алтернативни варианти. Смятам, че всички от тези хора, които в момента се занимават с музикален софтуер, тези, които се занимават с измисленето на нови програми, включително на нови технологии, на нови, да ги наречем, музикални играчки, с които да се записва музика, звук, картина, ще бъдат много стимулирани. Мотивирани, за да работят в тази посока. В този смисъл смятам, че много бързо ще има отклик от страна на технологичните, технологично образованите хора към това как да пресъздадем един учебен процес, дори и свързан с музиката. Нещо, което вие самия много добре знаете, че той е сложен и той в много случаи е контакт тет-а-тет. Ние така образоваме хората, точно, ние така се учим. Точно. Един студент работи директно със своя преподавател. И това е в продължение на целия обучителен процес. Период, да. Да. И в този смисъл, този личен контакт, който ние създаваме един с друг, създава, разбира се, и много близки лични контакти. Така ти буквално можеш да откраднеш онова, да, невидимото, защото, нали, знаем, музиката и таланта са невидими. Няма как да ги видим. Не всичко може можем да се само подаде директно. Да, трябва можем да може само да го приемем. Да ги помислим, да ги пресъздадем със смисъл, със звук, с онази енергия, която е важна за въобще за целият този процес. Като стана въпрос за онлайн средата, като цяло за електронната среда, онлайн конкурс за кларинет. Да, така е. Разкажете ли за това? Първият такъв, който се организира в България. Изключително съм благодарен. Първо на екипа, с който го направихме. Второ на членовете. Да, на членовете на журито, които бяха представители на 10-те водещи школи в целия свят. От Англия, от Франция, от Румъния, от Сърбия, от Америка. Мои колеги, именити кларнетисти, повечето от тях солисти в различни музикални театри или филхармонии и оркестри. В този смисъл авторитета на това жури гарантира много голям интерес от страна на участниците. Имахме участници повече от 270 човека от 3 континента. Наложи се да направим специална селекция, за да може да отделиме около 120 участника, които да бъдат активни в този смисъл участници в конкурса. И на базата на тяхното представяне, вече конкурсът приключи и мога така да кажа, имаме изключително талантливи бъдещи поколения кларнетисти и това много ме радва. Във вашия мандат се падна огромната отговорност. 100 години музикална академия. Така е, изключително отговорно е. Надявам се с плановете, които имаме, да съществуват. Казвам надявам се, защото, както знаете, много е трудно предвидим обстановката. Имаме желание да покажем всички от тези активи на академията, които са успели с годините да се натрупат. Това са нашите актуални студенти, това са нашите бивши възпитаници, това са нашите преподаватели, това са всички онези образователни единици, които ние ползваме в академията. В този смисъл академичния симфоничен оркестър, студентския симфоничен оркестър, камерния симфоничен оркестър, студентски, камерния хор. В този смисъл ви казвам, че за нас ще бъде важно
те да видят първо своята представителност, да ги покажем, да се види, че в академията се случват много и значими събития. Знаете, че Националната музикална академия показва своята продукция. Благодарение на вас, благодарение на Националната телевизия. Ще разчитам на това нашият екип, екипът на Академията, да направи едно наистина достойно представяне на всички онези постижения, които Академията е имала. Надявам се да покажем и новото лице, актуалното лице на нашите студенти. Благодаря, че бяхте наш гост. И аз благодаря за поканата. Здравейте, господин Текелиев. Много се радвам, че сте наш гост. Аз също. Благодаря за поканата. Поводът е много хубав. Вашият проект на Държавна опера Бургас, Прима Дона, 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 стана музикално събитие Вечната музика за месец ноември. Да, благодаря на вашето предаване, благодаря на инициативата, че сте се сетили въобще да се номинират такива проекти. Благодаря на онези, които са гласували за нас и въобще, че гласуват за стойностната музика. Това е един проект, който се роди заради пандемията, де-факто. Пандемията ни накара да се обърнем към по-камерните форми, именно за да пазим артистите, да пазим публиката. И в същото време пък това е една страница, която е безкрайно дълга, с прекрасна музика, която може да се изпълнява. Която мога да кажа, че не само при нас, но и в повечето музикални институти, така винаги е малко на по-заден план, защото ние преди всичко сме оперни театри, балетни постановки правим, други така по-големи събития, и точно тук се отвори една прекрасна ниша, и така нашите намерения са в бъдещите месеци, когато все още не отшумява заразата, да се придържаме повече към тази форма, за да хем да е по-безопасно, хем наистина представяме нещо интересно, нещо ново. Хората го приемат добре, предполагам. Да, за щастие добре. Имат нужда да посещават театралните салони, концертните зали? Да, но това е желание съпроводено със страх. Това са смесени чувства. Радваме се винаги на публиката, която идва. Това означава, че тя превъзмогва страха и все пак тази огромна нужда от стойностно изкуство ги води в салона, поемайки риска. Защото всички знаем, че има риск. Надявам се това да поучуми. Всички вярваме в това. Онези твърдения, че ако известно време не се играе, пък изкуството щяло да се забрави, това далеч не е така. Изкуство има от хиляди години. Човечеството е минало през какво ли не. Сега е най-важното да се опазим. Точно така. В тази връзка не можем да не отбележим, че все пак, като статистика в целия свят, театралните зали и концертните зали за самата публика са едно от най-сигурните места за посещение в тази пандемия. Разбира се, вероятно, и защото хората, които имат нужда от такова изкуство, разполагат с по-голямо съдържимо сиво в горния етаж и умеят да се пазят и да носят отговорност. Това е и въпрос на интелект, така че мисля, че тези неща върват заедно. А как се справихте вие с опазването на трупата? Така, взеха се крути,
крути мерки, за да не се разпространи и слава Богу, случаите, които имахме, не бяха толкова много. Опазихме хората, нашите хора са и отговорни и мисля, че ще успеем да преминем заедно през това. По принцип, вие работите лятото. Това е по-облагодетелствения сезон за работа. Слава Богу, не се знае как ще бъде. Но какво предвиждате? Бургас разполага с един прекрасен летен театър. С технически възможности. Това не е просто една сцена, а е така технически оборудван, открит театър. Винаги там показваме нови неща. Правим обикновено по две премиери. Откриваме с оперна премиера, закриваме с мюзикъл или с оперета. По принцип това винаги сме го правили до сега. 13 години. Надявам се и тази година да е така. Дори при намалена публика. Искаме много да направим от отдавна не е правена постановката Сивилския бръснар. Т.е. тя се играеше до нея отдавна, но имаме нужда от нова постановка. Имаме намерение да направим нещо доста модерно и много добре издържан. Също мюзикълът Хевел Доли е в проект. С него искаме да закрием сезона и много други неща, разбира се, които дано да се случат. Миналата година беше много успешна с този мюзикъл, който направихме Kiss Me Kate, Cole Porter. Огромен успех имаше. Да, щеше още да се играе, ако не беше пандемията, но надявам се, че ще остане местенце и за него. Всички чакаме. Ние сме в момента като на такъв нисък старт и чакаме само да свърши тази история с пандемията и да се втурнем. Дано да е така. Това е. Надяваме се да свърши. Всички се надяваме да свърши и да поемем по-нормалния път житейски и в сферата на работата, която вие работите. Да, очевидно всички трябва да минем през някаква трудност, за да осъзнаем колко е било хубаво това, което имаме. Бог да е с нас. Това е, което мога да кажа. Наградата музикално събитие, вечната музика за месец ноември в категория класика. Благодаря. Заповядайте. Благодаря. Това ще седи на много видно място в нашия театър и обязателно ще ви изпратя снимка с момичетата, които заслужиха най-вече тази награда и които направиха прекрасния концерт. Благодаря ви, че бяхте наш гост. Нови успехи пожелавам и нови срещи в нашото студио. Благодаря. Това е вечната музика и нейният специален поглед към джаза. All of me, why not take all of me? Honey, can't you see? I am no good without you. Now take my lips, I want to lose them. And take my arms, I'll never use them. Your goodbyes left me with eyes that cries. Honey, how could I go on and deal without you? And you took the part that once was my heart. So why not you take all of... Здравейте! Много се радвам, че сте наши гости. Приказки за джаза. Чия беше идеята? Ако трябва да съм съвсем откровен, появи се възможност да кандидатстваме за една програма към Министерство на културата. Почти бяхме готови всъщност с идеята. Искахме да направим един жест към всички така, любители на джаза в България, като направим един такъв спектакъл музикален, който съдържа в себе си история, съдържа... подкрепена история с илюстрации, разбира се, и музикални илюстрации, изпълнени на живо,
от едни от най-добрите ни музиканти в България, джаз-музиканти. И се оказа, че тази идея всъщност е доста добра. Имахме така помощта от Министерство на културата, за което сме и много благодарни, че са ни оценили идеята. И в крайна сметка го представихме ноември месец пред публика. Първото издание. То е посветено на самото начало на джаза, на свинга. Рактайм, свинг. И публиката беше много така ентусиазирана. Да, след като вече са гласували за вас. Да, естествено. Да, да. Това беше точно преди локдауна. Всъщност, втория локдаун. Да. Имахме късмет. Хванали сте доброто време. Все пак, да, доколкото да, може да се нарече добро, развива се. Когато хора като вас двамата се съберат, за да направят един общ проект, какво е удовлетворението? Удовлетворено доста голямо е удовлетворението, защото има удоволствието да работим с професионалист, който знае какво прави. Надявам се и ние да отговаряме на неговите професионални критерии. Ние, освен че сме колеги, сме и много добри приятели и някак си се разбираме с една дума. Не сме имали... Всъщност това е малко притеснително. Ние с теб никакви спорове до момента не сме имали. Което обаче не означава, че в истината се ражда спора, нали? След като все пак събитието е било добре посетено и добре прието. Да, точно така. Явно сме нямали спорове, но пък имаме продукт, което е по-важното и по-ценното. Обещаваме, че ще го представяме пак. Скоро си говорихме за това, тъй като има много желаещи. Ние леко така тизвахме в социалните мрежи с клипове от събитията. И по отклика и оттам всъщност имаше доста разочаровани, че не са успели да дойдат поради ограниченията, поради периода. Така че обещаваме. Обещаваме да го правим пак. Само един път да паднат те ограничения. Да, да. Същото издание ли предвиждате или както сега е модерно, приказки за джаза 1, приказки за джаза 2, приказки за джаза 3? Всъщност то при нас не е модерно, а просто такъв е самия проект, посветен на 6 периода, на 6 стила в джаза. Предстои да произведем сега и един, по-скоро две части на един брой, на трети брой, които са посветени на бразилската музика, на кубинската, изобщо латино. Латинска Америка. Да, това е най... прожектора. Купунджийския ни брой, който ще бъде. За него ще изчакаме да паднат. За него ще изчакаме да паднат ограниченията. Защото си го представяме с страшно много хора, с танцуващи, с веселящи се хора. Радвам се, че сте наши гости. Радвам се, че тази награда е за вас. Пожелаваме ви успех на всички проекти и до нови срещи, надяваме се. До нови срещи до нови и на срещи. Вас стискаме палци. Благодаря. Искрено се надявам, че сме успели да ви заредим с добро настроение до следващата ни среща. Аз съм Марио Николов, а вие бяхте с Вечната музика. До следващата събота. Take my arms, I will never use them. And your goodbyes left me with eyes that cries, how can I move along without you? 'Cause you took the part that once used to be my heart. So why not take our love? Why not take our love? Why not take our love?